И здравейте на всички, здравейте, аз съм Алекси. Днес ще поиграем малко Айон. Както ви казах, ще има поредичка, другия ми такова е блок нът. И да ще играя с такъв. Ще изгинам. И да, както виждате, първото като ще направя ще е опса. Някой, който не знае да играе и тази игра, изобщо да не я играе. Наистина, много трудно ще му е. Ако знае английски, добре да се захвани. Нищо, че не знае, може да чете. Ама ако българин като мене, не се захваща. Аз съм уча 2 години тази игра. Тъй. Сега да почваме. Тук ми са фокуса, където се такова. Квестовете да ги започваме. Не съм имал такъв герой през това. И да. Нагледам тук, като си направи героя, нещо ми се бъгна. И че ги прави по 10 минути тези клипчета, защото толкова мога. Не да видя колко снимам вече. В момента снимам... Уоу! Имам... Добре. 1 минута снимам. Ако ги правя по 10 минути, трябва да имам към 200-300 епизода. Там някъде. Трябва да имам. И да, този герой е много добър. Той е подобен на магиосник, ама не е магиосник. Подобно на магиосник, той е... Трябва да го кажем. С арфа. Пак е като... Той е магиосник, само че по-друг магиосник, по-силен от магиосника. Много си е добър герой, много е силен. Не може никой да го докосне, ако може да играеш. И да, той много ме дразни тук, защото ще се чуете. И да, тези могат да ги бия, защото те могат да взимат оръжията. Който взимат 334, неговото 16-20. Който дава мана, да. Маната много му спада на този тук. Питайте как да го направите, не ме питайте, не по-добре. И моят приятел, този, да не ме закача, снимам. Тъй. И да. Ако ми пише пък сега. Сори. И този. Това сме един от училището, ама го харесвам. Аз го познавам от моето училище и ми каза кой. И да, ето можем да видим скиловете. 3-то ниво, 5-то, 7. Тъй тук къде само... Тук няма никъде. Те са му единствените. Доста кога бие този. Тук. Този го видях. Да, този е. Да, ама ще го изпревара. 4 демидж. Още в началото. Той... Ако видите, го има без проблем. Ако си имам един тъй. Ако си имам нова магийка, не мога да се преместих. Този герой има възстановяване на кръвта. И да. Както виждате. За да снимам 5-то ниво май. 5-то ниво и да спра малко
Ще вляза и тук вътре. Тук нищо не вижда. А, тук трябва да има... Къде бе? Фрут. Сингър фрут. Другата да не го вземи. Тъй. Кома. Кома. Не е българин, как се превъпше. Тук няма много българи, мисля да много българи няма. Се връщам квеста. Само чакайте да се видите тук 5 минути играхте. И да, както виждате. Уау, да се върна и този квест и да. И сега ще отидем и тук. Не сядай бе. Ето тук отиваме. Ще дигнем 4-то ниво. Ето го този другия, дето го видях в Wikipedia. Той е 2-ро ниво още. Аз станах 3-то и дори забравих, че станах 3-то, 4-то. Почти. И забравих го дори. Малко ми лаги, ама съжалявам за качеството или там нещо друго. Бавна си игричката, когато я играеш. Когато я гледаш, пак се забавна, между другото. Това не е от ми за поредици, дето да играя и да обяснявам как се върви. Няма. Направо. Вие се учите, аз няма да ви уча. Аз съм не започнал да ви уча. Аз съм започнал да гледате, а не да се учите. Някой мога да се научат, ама. 325 кръв. Този кофе, този чисто ниво са лъжата. 25-29 имам по-голяма атака от него. Да, този малко по-трудничко се минава. Ама, да. Колко снима? 7 минути. И да, чекайте малко. И да, може да се чуе пръсти, може да се чуе само не знам, той от самия на микрофона мога да го правя. И да, сега се връщаме и това беше. Тук са всички заскали. Чакай. О, сега е. Добре. Да ще ви покажа нещо странно. 8 минути. 10 наближава. Много. Тук играят всички герои. Хели, Стор, всичките. Но другото играят само крипета. И да, това беше това беше първият епизод, може би. Да само да върна квеста, да взема другия и завършваме! Да, много се граничко. А той е завършен. Имам този квест и приключваме. И това бях аз, Алекс. И